Аз, Анита, секирата, питам ви. Има ли виновни? Няма ли виновни? Ние си го знаем най-добре. Вече доста време все пешкир переме. Който го е цапал, той не го пере. И в тази насока не поемам предизвикателства. Провокации не е моя грижа да пълня сайтове. Искате сеири, правете си ги без мен. Творя сериозни неща. Не ме отклонявайте с дребнавости, интриги, нескопосани постове и стихчета, та дори някоя и друга открадната снимка и изфабрикувана лъжа. Клюк. Още повече, че не се мери с един аршин. За едни позволено всичко, за други като мен всичко забранено. Към вас някой. Ако коня ти е слаб, не прескачай с него трап.